И преминаваме в третата стъпка. Да, приел си за свое убеждение. Тук да си признаеш, че това е твое убеждение. Гласът може да е външен, но убеждението е станало лично твое. Но често хората не желаем да се освободим от нашите ограничаващи вярвания, поради причината, че те оправдават нашето бездействие, защото ни е удобно да обвиняваме света, да обвиняваме някой друг и да не поемаме отговорност за себе си, за нашите вярвания и за работата върху нашия живот. Ние сме приели това убеждение и си го държим, защото така ни харесва, защото имаме изгода от него и дори на пръв поглед да не мислим, че е така, то е така. Ние имаме изгода. Така оправдаваме себе си, че не предприемаме стъпки, че не правим действия към нашите цели, към това, което искаме, към новата работа, която искаме, към новия живот, който искаме, към това да се заявим, а все си седим във ъгъла, към това да живеем както искаме. Просто седим в зоната си на комфорт и това ограничаващо вярване е нашето оправдание. И е хубаво това нещо да го осмислим, да го осъзнаем и да върнем отговорността на себе си, осъзнавайки, че ние можем да го променим, защото вярването е само една мисъл и можем да го променим и можем да предприемем нови стъпки, нови действия и да докажем на себе си, че това не е истина и да докажем на себе си, че ние сме способни. И това зависи само от нас.